През 2020 година, с помощта на елементи от областта на тепърва навлизащия изкуствен интелект, разработихме система за разпознаване на обекти, включително тяхната форма, размер и цвят. На тази основа създадохме прототипна роботизирана ръка, която може да бере рози, ябълки, круши и други култури с висока прецизност. Резултатът – по-добра ефективност и лесно разширяване на капацитета. Колкото повече роботизирани модули, толкова по-висока производителност. След 5 години други фирми на същия принцип създадоха подобни комбайни за бране на различни плодове, ягоди, ябълки и други. Но комбайн за рози няма. Затова предлагаме наша иновативна конструкция. Самоходен, обкрачващ реда, той бере от двете страни на реда и отгоре с 3 изключително бързи делта роботи, което осигурява до 200 обрани рози на минута. Вижте делта робота с каква скорост сега ще събере бомбонките. Робота се обслужва само от един човек, който кара комбайна и сменя чувалите с рози. Подобен е и комбайна за бране на ябълки с делта роботи, който може да бере както през деня, така и през нощта. Дойде време за нашия розобот. Очакваме ви!